една от рубриките, която ще правим всеки божи път в спорткаст, независимо къде ги гледате или слушате. С ново футболно име. Къс пас. Манчестър Юнайтед или Ливърпул? Естествено, Ливърпул. Реал или Барса? Реал. Пълнени чушки или мусака? Пълнени чушки. Казахстан или Португалия? Португалия. Димитровград или Стара Загора? Стара Загора. Там срещнах жена ми. Два гола срещу Ливърпул или 6 поредни победи срещу Левски? Винаги евросцената е по-важна. Коя загуба беше по-тежка? От Чехия с националния отбор с 6-0 или от Галатасарай с 3-0? 6-0. Екзекутора или Тройчо? Кой както иска да ме нарече. Нямам претенции.